Ей, гади влиза тук, брат, знам, че ви клука. Изпълня ви клука, тук всеки ще го мога. Веч прави услуга, не ми стига моето знание, снимам твоето тази. Бай! Маля, колко много се забавляват, ари ти трябва да отидем. Ари бе, какво толкова ще стане път? Кажи твърта се кепи на трапа ми! Ей, махайца! Това е вратата бе, какво става? Вижте се само, вижте се само. Вижте загуменаци, бе! Загуменаци, виж всички степи. Какво има? Вие сте степи, вижте се това. Чакай малко. Я? Кисътия, виж ги! Чак, колко виждаш? Колко виждаш? Айде, да няма, изчезвайте. Няма какво да ги бавя, искам голям сак, знам какво да го направя. Добре, това не беше много окей. Нещо трябва да им кажем нещо. Трябва да ги тръпнем на нас. Не ми хареса, не беше на мен. Не хареса тяхната постъпка. Не, Оварна само лекето. Трябва да кажем нещо важно. Важно ли ще не губиш времето? Не, важно е. Няма да го губим време. Кажи го тук, аз нямам срам. Добре, ще го кажем тук. Не беше много яко това. Кое е това? Това, което направихте с другите. Защо? Какво са направили, че? Не е добре да се държите така с тях. Те не са по-различни от нас. Виж какви са слепи, нижда 2-2. Добре. Не е така наистина. Кажи им. Не е така, наистина не е правилно. Те оттам не ни виждат. Виждат ли и ви чуват, най-важно. Чай, може да малко беше окей. Прекалихме малко. Малко прекалихме. Дай да им се извиним. Какво ще се извиняваме? Просто няма да се повтаря. Не, добре е да се извините. Да им се извиним. Кога е? Черпиш ли после? Ай, ще. Ай, Джудет. Аре. Здравейте хора, какво става? За случилото се преди малко дължи ви извинение. Беше реакцията. Ами това не е правилно според мен, защото в човешина това е нормално нещо. Да. За това, че носим чуване, означава, че няма как да се съберем с вашата компания и да се забавляваме. Да, това не ни прави малко по-човешни от вас. Не ни прави по-различно. Така не обидих ти, че приятелката ми преди малко ни каза, че да си купим някакви лещи, да мажем очилата си. За да не носим очила, да. Че да се съберем във вашата компания. И ние да се забавляваме като вас. Ние просто искаме да бъдем приети както всички останали. Извиняваме се наистина. Не е нужно да се променя, за да се пишеш в дадена компания. И за това, за да ви се извиним и да ви се реваншираме, ви каним, просто ходим да се поразходим и да се забавляваме. А другите ще бъдат съгласни? Да. Смятам, че всеки заслужава втори шанс. Добре, щом ти ни дава втори шанс, ще ти. Айде. Не е нужно да се променяме, за да се впишем в дадена компания. Избора е наш. Избора да бъдем добри, избора да бъдем толерантни и избора да приемаме хората такива каквито са. Защото цвета е пълен с цветове и именно това е красотата.